Аре, момчета! Аре, момчета! Аре, направете поярда! Поярда! Сериозен, къде си? Сериозен! Аре, дясно, дясно, ляво, 5 часа, 12 часа! Сериозен! Сериозен, къде си? Сериозен, мисля, че ранен ястреб долу 12 часа, 18! Сериозен, къде си? Сериозен! Няма го! Сериозен! Вече 5 ден без сериозен! Психически съм отпаднал! Не мога да разбера къде е! Опитвам се да го намеря! Започва моята по себе експедиция! Дено да видя сериозен, защото не мога без него! Сериозен! Къде си сериозен? Мамка му! Мамка му! Къде си сериозния? Мамка ми! Мамка е на всички! Е сега! Поймайте! Поймайте къде си сериозния! Мамка ми се върнете го! Къде си сериозния? Поймайте го пъти! Тъка очите! Така! Убей го! Ето ме! Ето ме! Убей го! Убей го! Ето! Това пъче да бъде сериозния и никой няма да спре. Това беше моята мисия и ще бъде моята мисия. Разбавяме черепа и всички други. Този умира! Ей, че ми питаме?